в началото на нашето председателство ще завърши официалното приемане на законодателния пакет в сътрудничество с вас и комисията. И по този начин ще се стартира изпълнението на реформираната ОСП. По този начин ще дадем ход на стратегическите планове и ще отговорим на специфичните нужди. Затова е нужен диалог между държавите членки и Европейската комисия, за да разработим добри национални планове. Бихме искали да обсъждаме това в съвета през октомври. Следвайки стратегията от фермата до масата, съветът ще обърне внимание на растежа и развитието на биологичното земеделие. То е важно и за възстановяването на нашата икономика. Органичното земеделие и разрастването на този сектор води до по-къси вериги на доставка. Искаме да станем и по-устойчиви на кризи. Затова ще работим върху планове за извънредни ситуации. На неформалната среща на министрите през септември ще говорим за връзката между селските и градските региони, ще говорим за цифровизацията на селските региони и ролята на жените в селските региони. Земеделският министър на Словения заяви няколко конкретни предложения за реформи. Една от тях е въвеждане на по-прецизно етикетиране на пчелния мед и неговия произход. Освен това, Словения ще работи и в посока опазване на горските стопанства. Трябва горското стопанство да е в хармония с социалния подход и запазването на биоразнообразието. Други приоритетни досиета включват борбата срещу незаконната сеч и свързаната с това търговия, както и обезлесяването и деградацията на горите, тъй като устойчиво и законно добит дървен материал е основата на кръговата икономика. Срещата на върха, насочена към реформи в хранителната система в Евросъюза, ще се проведе през септември. Словения заяви амбиция да даде предложение за декарбонизиране на веригата на доставки на хранителни продукти.